Гледай, шибече, гледай. Малко поинтерчето ще видиш така. Изпълната на стойката. Американците може да си напреднали държава, обаче в някои отношения доста закъсняват. Виж поинтерчето как се разкарва пред носа на дратхарчето. Я го виж и другото дратхарче. Виж поинтерчето как се дове. Гледаш, имате. Добър ден. Ти съседи. Гледаш ли шибече? Гледаш ли? Гледай малко, гледай. Чули ги рибичките? Така. Дано и разстоянието да си разбрал колко е. Дано и разстоянието е около 60-70 метра на ярибичките. Така че там с американски, английски породи няма повече какво да спори с мене.